национално радио обявява конкурс за създаване на пластичен проект за изработване на статуетка за годишните награди на класацията БНР Топ 20. На ако разпечелил конкурса, ще бъде присъдена парична награда в размер на 2000 лева. Всички подробности може да прочетете на сайта на Българското национално радио. Срокът за подаване на предложенията е до 16 часа на 26 февруари 2024 година в деловодството на БНР. На 24 и 25 февруари от 19 часа в първо студио на БНР ще се състоят премиерните концерти на операта мюзикъл Агарта от Любомир Деневсин. Звездният солистичен състав включва Мейсън Ушавски, Сара Дейви, Дейвид Макюн, Божана Спасова, Виктор Ибришимов, Христина Титова, Диан Генчев, Георги Арсов, Весела Морова и Хари Яничкин.